спокойно вече да пуснем и графиките отново вече с вас да ги коментираме. Проучване на тренд по поръчка на 24 часа, посветено на нагласите на българите на старта на предизборната кампания. Изследването е реализирано в периода между 17 и 24 септември 2024 година чрез полустандартизирано интервю лице в лице сред 1003 души на възраст 18+. Спирам до тук и давайте, колеги, графиките. 7 са сигурните формации в следващото Народно събрание и 2 допълнителни с шанс да влязат там. При това, при тази картинка, какви са възможните колаборации за мнозинство? Вие виждате ли такива? Светно, без да си политолог и социолог. Да. Разбира се, че има. Аз първо пак казвам, тези първоначални социологически проучвания за мен не са меродавни, защото първо сме в самото начало на кампанията и отделно наистина хората продължават да не осмислят какво ще се случи точно на 27 октомври и какво зависи всъщност от тази дата. Аз мятам, че в крайна сметка гласовете ще бъдат концентрирани в максимум 5 политически партии. Смятам, че тези 5 или максимум 6, по-скоро 5 политически партии, може между тях, има възможност те да се обединят, говоря за най-големите от тях, които могат да сформират нормално, редовно правителство и работещ парламент, обединени около идеята, разбира се, смятам, общите за по-голяма част от обществото евроатлантически ценности, морала, демокрацията и в крайна сметка едно реално бъдеще за България, а не обговорено, манипулируемо и манипулиращо нагласите на хората. Защото в крайна сметка политиката е единствено функция на действащото общество. Това, което политиците правят, не е да управляват. Не. Тяхната функция е да служат по максимално добър начин на народа, за да може да се формира истинско, реално действащо бъдеще за страната. Така че надявам се, че в политиците, разбира се, ще има първо достатъчно отговорност към това и наистина се надявам отговорните наистина формации да сформират работеща коалиция. Защото виждаме го и по целия свят, няма възможност за еднолично управление. Вече в съвременните реалности това е невъзможно. Не виждаме го наистина по То при нас няма възможности за коалиция, как ще случи. Само да добавим възраждане, лек ръст на втора позиция. Втората позиция е неясна, но към според данните на тренд възраждане я заемат, макар и с някакви стотни разлики от ППДБ. Това някак си за мен не е изненада поради проста причина, не толкова, че естествено изказвам личното си мнение, не толкова, че възраждане са направили някакъв стратегически ход да се повишат, а това, което казахме, има твърде много отлив от партии, в които има разцепление. Това на първо място. На второ място и данните сочат, че най-вероятно ще се озовем в същата ситуация като на последните предсрочни парламентарни избори, а именно един самотен победител, който най-вероятно много трудно отново ще успее да сформира правителство, което да, показва силата на ГЕРБ, но в същото време прави тяхната задача още по-сериозна и с още повече въпросителни. Това, което за мен е много интересно в тези данни, всъщност са резултатите за меч и за величие. Поради проста причина следната. Ако зададем въпроса на всичките респонденти или на голяма част от зрителите в случая, а вие разбрахте ли какво всъщност се случи в величие най-бързо самоубилата се парламентарна група? Ние разбрахме, че имаше 2 души, които се караха през цялото време, пък какво стана накрая? Пък как така те пак ще влезат в парламента, като ние всъщност не знаем кои са. И другия също на величие. Точно така. И другия риторичен въпрос, който за мен винаги е бил много интересен, когато се дава въобще доверие на нова политическа сила, на нов политически субект, той е свързан с меч. Много отдавна аз лично не съм чула, не съм чела, не съм разбрала за някаква позиция на Радостин Василев. Аз не познавам, поне мисля, че в публичното пространство не са се заявили, не са се доказали, не са се позиционирали особено силни и различни политици от него в тази политическа сила. Така че тези две въпросителни за тези два политически играча за мен остават много големи. Тоест в единия случай е с какво е толкова високо доверието към меч, при положение, че ние разпознаваме един Радостин Василев и за мен много ясна липса на каквито и да е стратегически тези. И на второ място,
кой е във величие в момента, кой не е във величие, при кого остана, какво се случва и какви са там позициите. Така че това е в подкрепата на тезата, казана до момента, че според мен също би следвало да има разлика до един месец, но тази разлика трябва да отчетем и, че може би в кампанията наистина много ми се иска да има някакъв смисъл, за да могат хората реално да се ориентират, защото в момента казваме, има много политически възможности, но всъщност ако избирателят трябва да се замисли да отида да гласува информирано, извън нещата, които ние вече знаем за основните политически играчи, въпросът е може ли той да го направи да не отива да гласува за Слави Радостин или някой друг, който знае по-малко име, а да отида да гласува, защото наистина за него са важни платформите, политиките, идеите и начини на случване на тези политики.